Здравейте, хора! Днес се включваме пак от Brawl Stars и както виждате не съм влизал от много време и сега имам един стар дроб за отваряне. 100 кредита не са зле. Както виждате, поиграл съм малко, 11 купи съм направил. Не забравяйте да се абонирате за канала и да лайкнете. А сега да започваме. Убиха ме. Последен съм много гадно. Нещо, хора, аз не съм играл. Вече не играя кой знае колко добре на Brawl Stars и нещо сякаш стана много по-слаб. А вие обичате ли Brawl Stars и пишете долу в коментарите. А сега нека се опитаме да направим емс до 100 купи. Аз много мразя този мап на Dual Showdown, защото много трудно, даже няма такива пауърчета. Ужас, умирам, хора. Ама наистина ще умра. Лелей, шоудаун. Аз съм се оказал с Таймс като някаква скрита римонка. Сайкнати. Надявайте се сега на стар дропа да не се падне нещо хубаво, за да успеем да поне да бъдат 100 хроматични и такива. О, Кит от моя отбор. Аз нещо този броер много му завиждам, защото ми се струва много слаб. Гига Нинджа, да се абонираш за канала. Мяу. Както казва героя. Направо този герой не е от най-добрите, но не е от най-лошите. Кит. Но аз не бих го препоръчал да го сменя. Аз те нося. Браво на котето. Кой е добро коте? Ела тук. Давай, мачкай. Сега ги правиме. Давай, Кит. Нали си добро коте? Идвай при мене. Айде, коте, идвай. Аре да ела при мене. Пуф. Гига Нинджа се казва. Да се абонираш. С камбанката. Както и вие, абонирайте се за канала с камбанката, защото ще получавате известие за всеки един мой нов видеоклип, който пращам. Що ми искаш, добре? Това за дет го носих ли? Или просто съвпадение? For the trophies. Ето тук ще седя и ще кемпе, не казвайте на никой. Не, те ще ме убие, тя е по-добра от мен, Пайпър. Пайпър е скрита римонка. Браво. Шит.
Давай, котка. Браво, one tap. Добре, не one tap, ама. Did I smell tuna? А така, котка, след малко искате ли да я направим един матч пробен? Защото имам право на безплатен. И да си сменя името или как да си го сменя, пишете долу в коментарите. Браво. Супер ер. О, 30 кредит. Супер. О. Голд. Аз скоро съм на 10 000 купи. Айде, както ви обещах, ще направя на 100 купи за днешния епизод. Нещо на този Поко, този скин му е нещо много бъгнат. Аз ще стоеш кемпи тук в растите. Крол, ти се пази, защото си едно малко пиле. Ела тука. Шит, сега тука умрях. What the fuck, останах на 2 хелт. А както Крол каза, когато скача кака. Като някакво малко пиле. I'm only here for the trophies. И още малко, още една битка. I'm only here for the trophies. Oh, I can finally breathe again. One tap. Не. Не ми се умира. Ужас. Уби мистер Ходок. И мистер Малко пиле. За който аз събирам. Нещо много ми бъгва. They say she's too wrapped up in herself. Time for cheers. Знам, много съм дразнещ в играта. Не. Да. Не умирай. Моля те. Не. Давай, мой. Ще бъдем най-добрите. Шоудаун. Аре, влезни едно в едно. Сега най-добрата си мацка. Един въпрос, как ще убием Сквик? Лесно, аз го убих даже. Сайк. I'm so gonna win everything. Стискайте паци да бъде легендари. Нищо. 50 пари. Еми, до тук ще приключваме, хора. Чао и лек ден.